Когато отворите гардероба си, стоят ли редом една до друга дрехи, които буквално се блъскат като цветове и материи, които са пълна противоположност една на друга, но не се допълват, а се отблъскват, като еднаквите полюси на два магнита. Ако имате такива дрехи в гардероба си, ако това са ежедневните ви съчетания, това говори за необходимост от работа с определени области от живота ви. Обикновено дрехите, които избираме, всъщност са отражение на теми в живота ни, които имаме желание да преработим, но не ни стига смелост, не ни стига ресурс, не ни стига енергия или не сме напълно готови на този етап. Знаем, че желанието на повърхността не винаги отговаря на готовността в дълбочина. И точно в Style Art Print се занимаваме и с тази посока на преработка на себе си, в която човек има повече от една теми, в които иска да получи промяна, но не може да приоритизира коя първо да задейства и коя промяна му е по-важна и след това да задвижи следващата. Именно в тези единоборства, в които ние се обличаме, може да се разгледат различни аспекти от живота, които се нуждаят от промяна. И човека е, може би, на стъпка от готовността си напълно да извърши тази промяна. Заповядайте в пространството на Style Art Print. Можем да разгледаме какво точно означават тези отблъскващи се елементи в гардероба ви, за какво сте готови да направите крачка напред и за какво имате нужда от още време за обмисляне. Обикновено приоритизацията на една определена тема е едно от съществените стъпки към това да се получи реална промяна в живота и тя да си проличи в стила на обличане. Ако тази тема ви е интересна, ако имате желание наистина да постигнете промяна в начина си на живот и в стила си, заповядайте, пишете ми в коментар или се присъединете към обществото. Можете да ми изпратите и лично съобщение на имейл joinme@ivaila.space с желание за консултация. Заповядайте и ще променим както личността ви, така и начина ви на обличане в аспекта, в който сте готови да го направите. Аз съм Ивайла и съм ментор за осъзнато обличане и култивиране на вдъхновението.